Здравейте. Толкова е хубаво да съм последен презентатор след тези презентации, които минаха. Чувствам се малко като койота от анимационния филм с филето. Казвам се Райчо и искам да ви представя една моя визия относно това къде се намираме и връзката ни с космоса, връзката на космоса с всеки един от нас. Реално защо искам да ви говоря за космоса? Защото космосът не може да бъде свързан само с астронавти или само с Брус Уилис, който ни спасява света от метеорити постоянно. И защото космосът не е толкова далечен, колкото предполагате. Защото космосът е много по-близко до всеки един от вас и защото всеки един от вас може да участва в космическа програма, можете да участвате, да бъдете наистина част от едно голямо семейство. Защото космосът е нещо, без което не можем. Космическите технологии, целият свят зависи от нашите космически технологии. Представете си модерния ви живот без навигация, без телекомуникация, без метеорология или без наблюдение на околната среда. И защото в България вече имате шанса да работите и да създавате концепции, и защото имате шанса да комуникирате с водещи специалисти от целия свят на космоса, на космическия сектор. Това, което искам да ви кажа е, че наистина трябва да си повярвате и трябва да си отворите очите и да осъзнаете, че космосът е наистина много по-близко до всеки един от вас. Искам да ви представя няколко космически мисии, за да придобиете представа за какво ви говоря. Защото космосът наистина е следващата крачка, следващата стъпка. Космосът е това, което предстои, ако света не загине тази година. Това е Международната космическа станция. Най-големия инженерен и архитектурен проект на човечеството. Станцията е голяма, само колкото футболен стадион. Това са реални кадри, направени от астронавтите на борда на станцията. Астронавти, чиято средна възраст е 40 години. Астронавти, които не са по-различни от всеки един от вас. Астронавти, идващи от различни професии. Станцията се движи само с 28 000 км в час. На борда и се провеждат експерименти всеки ден, които променят нашите знания в множество науки и технологии. Създаването на станцията участват 120 000 човека. Хора като вас, хора от различни култури, хора с различни разбирания, хора, които са повярвали в нещо по-голямо, в нещо футуристично, в нещо нереално и го правят. В проекта участват 12 000 човека под 27 годишна възраст. Станцията е изграждана на модули, всеки от които изтръбван от различна държава. Всеки модул за първи път е изчленяван с съседния си, едва когато е в космоса. Самите мисии продължават за няколко дена, а в момента на борда на станцията живеят пълноценно 6 астронавти. Станцията може да има и български експерименти. Експерименти направени от вас, от вашите деца, от вашите приятели. Може да участвате в подобно нещо. Точно в този момент над главите ви прелитат съзвезди от навигационни сателити. Без тях модерното общество не може да съществува. Няма да има инфраструктура на Земята, която да може да се управлява без тези сателити. Друга космическа мисия, която в момента се движи и орбитира в орбитата на Сатурн, се нарича Касини. Това е един от най-сложните космически кораби, правен от човечеството. Отново, за създаването му участват 25 000 човека от различни професии. Хора от инженери, до архитекти, до дизайнери, до артисти,
и хора, които са свързани с различни сектори на икономиката. Касини всеки ден прави нови открития, които предефинират нашите разбирания за собствената ни малка слънчева система. Това е снимка на Титан, един от сателитите на Сатурн. Това, което е уникално за Титан е, че реално повърхността му в момента прилича на ранния етап на зараждането на живот на Земята. На повърхността на Титан е възможно на някой ден да се зароди живот. Друг от сателитите на Сатурн се нарича Енцелад. Още по-малък е от Луната. И въпреки това, това, което виждате на снимката, са гейзери от ледени кристали. Доказателство, че под повърхността на този сателит има вода, течна вода. Течната вода е най-важното нещо, необходимо за живот. Точно в този момент друга космическа мисия, Кеплер, телескоп, наблюдава слънчеви системи извън нашата собствена, търсейки нови планети, така наречените екзопланети, планети извън нашата собствена слънчева система. До момента Кеплер е открил над 700 планети, отговарящи на характеристики, подобни тези на Земята. Всеки ден Кеплер открива нова планета. Нова планета около нова слънчева система, планета, на която може да има живот, планета, на която реално може да има условия за зараждане на живот, планета, на която реално може да живеят и хора някой ден. Някой не толкова далечен ден, колкото си мислите. И така, имайки щастието да работя в космически сектор, да работя с водещи космически програми и с специалисти от целия свят, и връщайки се в България, започна да чета икономическа преса, където доста се зарадвах от позитивните резултати на неизбежната икономически апокалипсис, който следва. И реших, че най-рационалното нещо, което може да бъде направено, е да създадем космическа програма за образование в България. Тъй като България космическо образование реално не съществува като образование. За България това не е приоритет. Така създадах една доста рационална идея на фона на цялата ситуация. И първото нещо, което реших, е да обединя екип от млади хора, които също да повярват в идеята. Естествено, най-логичното нещо беше тези хора по възможност да не са чели икономическите новини. Защото иначе нямаше как да повярват в идеята. Събрахме се, обсъдихме идеята и наистина решихме, че може да се опитаме да създадем условия за повече млади българи да повярват, че наистина могат да намерят място в космическия сектор, че наистина могат да станат част от това семейство. Добре, обаче на нас ни трябваше и подкрепа от доста институции, тъй като сами не можехме да изградим мащабна космическа програма по начина, по който си я представяхме. В този момент осъзнахме, че трябва да работим с други образователни, бизнес или научни институти и организации, които да споделят нашия ентусиазъм. Оказва се за наше учудване, че всъщност не сме чак толкова добри в убеждението на хора. Всъщност, резултатите бяха доста обнадеждаващи. Хубаво е, че презентацията на Мартин видях, че правят, че се върви към създаване на нови видове хапчета и лекарства, защото те доста често ни ги препоръчваха, когато им предлагахме да участват в тази програма. За наше щастие обаче, Софийския университет откликна на нашата молба, буквално за 10 минути, и казаха: добре, правете го. Просто аз си спомням, влезох в офиса на един от преподавателите, да е жив и здрав, доцент Грозев се казва, и му казах: Коце, искам да правя космическа програма, трябва ми огромна аудитория и мисля, че ще участват стотици млади хора. И той каза: добре, на фона на останалите хора. И така започна всичко като на шега. За наше щастие обаче е резултата от нашата молба за подкрепа от организации извън България, защото това е статистиката на организациите, които са в България, беше тотално различна. За една седмица получихме одобрение от НАСА, от Европейската космическа агенция, от Френската космическа програма, от Немската космическа програма, от Харвард, Станфорд, MIT, Оксфорд и общо взето, така се започнахме да развиваме идеята. Естествено, идоха първите лектори пред Софийския университет. Сега те не каснаха така, защото там паркинг местата са по-малки, но въпросът е, че наистина дойдоха водещи специалисти от целия свят. Успяхме да ги докараме. Нашата идеология беше тези хора да се запознаят с младите хора в България и да им дадат наистина надежда и реален потенциал за развитие. Така се задавахме програма Космически предизвикателства. Реално ние предизвикахме по-скоро себе си. В програмата участваха астронавти на НАСА на живо в Софийския университет, обясняваха какво усещането се лети в космоса.
участваше вице-президента на Virgin Galactic, който обясняваше за бъдещето на туризма в космоса и дали наистина космос е толкова недостижим и че само Чък Норис може да отиде там без проблеми. Или всъщност може един млад човек да се пребори да стане астронавт или да намери своя път в сектора. Гари Мартин, един от основните директори на НАСА, даде видеоконферентна връзка, обяснявайки за сложността от създаване на бизнес планове, свързани с космоса, тъй като космос е един от най-печелившите сектори на човечеството в момента. Естествено, участваха и директора на Българската космическа програма и един от българските космонавти. И така, това е директора на немската космическа програма, който пък за първи път в живота си откликва на покана от Източна Европа и дойде в България, в Софийския, за да даде лекция и да покаже на моите хора, че те може да участват в този проект, който той показва на слайдовете. Всички тези снимки са правени по време на програмата. Това е Стори Мъзгрейв. Единственият човек в света участва в мисии на сувалките от целия флот. Летял и на петте сувалки на НАСА, които вече не летат. Всъщност. И така. От там нататък какво последва? След лекциите имаше отбор от хора, които наистина си повярваха, че могат да направят промяна в живота си. Имаше екип от млади хора, които стигнаха до Френска Гвиана, където е основният космодром на Европейската космическа агенция. Първият български екип, който отиде там, бяха част от космическия живот, видяха колко е сложно да имаш логистика, видяха колко е сложно да имаш космически ракетостроителни системи и всякакъв друг вид бизнес и девелопмент програми и как е трудно да ги координираш всъщност. И го направиха, защото си повярваха, защото те са като вас, те са хора, които обичат идеите, но не обичат идеите им да стоят на празни, обичат да ги преследват. Това е друг пример. Тази година 4 екипа студенти от различни специалности. Имайте предвид, че в този екип участва едно момче, който е архитект, другото е момче, завършил икономическа специалност, третия е физик. Направиха 4 напълно реалистични концепции за сателитни технологии. Това е, на снимката е реален концепт за сателит, построен от българи и България. Това стана само 2 месеца и половина след началото на програмата. 2 месеца и половина отне. На тези млади хора с талант, много надвишаващ моя собствен, естествено, да създадат концепция, която е реалистична, с математически формули, с бизнес план и да го обосноват. Но нека ви представя какво беше усещано да си част от нашата програма. Станете част от това нещо. Кана ви да преследвате собствените си мечти. Това, което стана след това е, четейки отново икономически вестник, който казваше, че с края на света наистина настъпил икономически преди около 2 години, че искаме да се заберем в общ сборник знанията на всички тези водещи специалисти, които идват в България и да го разпространяваме безплатно в училищата, така че хората да научават, че космическия сектор всъщност има огромен спектър от науки и технологии и че вие наистина можете да намерите своето място там. Естествено, на фона започнахме да работим и с 2 илюстратори, българи, млади, които визуализират реалните концепции, създавани от водещите космически програми. Цялата книга, целият сборник ще бъде пълен с илюстрации, направени от български художници и графити. Естествено, следващата ни стъпка е да създадем и многообразователен, високотехнологичен център към някои от университетите в България, за да дадем шанс на повече хора реално да строят космически проекти, да изграждат собствените си визии, да ги доказват на практика. Това е нашата идеология за развитие. Искаме да запазим учебната програма, искаме вие да станете част от нея, искаме да разберете, че можете да участвате по всякакъв начин. Отворена е програмата, безплатна е, елате, забавлявайте се с нас, посмейте се малко, на наш гръб евентуално. И повярвайте, че наистина космосът не е толкова далеч, колкото си мислите от вас. Благодаря ви.